Браво! А така, а така. Ще не са доста екстремни и ако по време на шоу погледи, видите нещо, което не ви харесва толкова, като например ето това. Добре. Браво, аплодисменти! Браво, на както не по-силно! И сега правим номер 3, а то плачи, че ние не сме конфигурирани от никого, нас няма да сложат огромен билборд, ето да се правим стрит шоута. Така че това са нашите менеджери и по време на нашето шоу и след нашето шоу вие може да ни награждавате колко мислите, че заслужаваме. Еми ще ви питам, колко сте да сте малко готови за нашето шоу? Може ли да бъдем смети? Няма на сами. Ах, тук. Малко тук да гледам. Thank you.